Хайде да играме тока бока. Хора, сега ще видите какъв ми е аутфита, нали, днес в тока бока. И общо взето, да. Ето, не са ми подаръци. По принцип аз не съм влизала в тока бока от един месец вече и не знам какво се случва. Добре, да си видим подаръците. Дано да не са коледни, някакви простоти. Някакви шапки, някакви запиралци. Дано да е нещо яко, някаква готина дреха или нещо. Хайде 5 часа. Ето затова не обичам много да играя тока бока, защото 5 часа И да, продължаваме с тока бока. Както може да видите, аз не знам даже къде ми е къщата, защото съм толкова зле в тока бока. Аз в половината игри... И да. Бе, мама бе. Мъкна.